Здравейте, аз съм доктор Стефанова, невролог. Работя с пациенти от различни възрастови групи и с различни заболявания. И днес искам да споделя защо и кога проследяването на пациента в амбулатория или домашни условия е от изключителна важност за успеха на лечението. Когато става въпрос за лечение на неврологични заболявания, особено невродегенеративните, не е достатъчно просто пациента да дойде на консултация и да си тръгне с рецепта. Дегенеративните заболявания са сложни и изискват цялостен контрол, управление върху състоянието, а това става с внимание и грижа както от страна на специалиста, така и на добре информираното семейство. Проследяващият невролог реално влиза в роля след поставяне на диагнозата и започване на медикаментозното лечение. Изграждането на връзка, основаваща се на доверие и на обратна връзка от пациента е от изключително значение. Моята роля е да разбера цялостната ситуация, в която се намира пациента и да работя както с самия него, така и с близките, с личния лекар, с медицинската сестра, с рехабилитатора, когато се налага, за да разработим всички заедно един план за лечение и проследяване. Първоначалните симптоми се променят с времето, възможно е да се появят нови, свързани или не със съществуващото заболяване. Ето тук редовната обратна връзка и открита комуникация са ключови. За разлика от други заболявания, при неврологичните, не на последно място, често пациентът и грижещите се за него имат нужда от подкрепа и сигурност. Добрата връзка с проследяващия невролог може да направи голяма разлика в целия процес на лечение и благополучие. Заедно с пациента се изправяме пред предизвикателствата на неврологичното заболяване и работим за по-добро качество на живот.